Можете ли да се представите накратко и да опишете ролята или опита си в работа с жени, жертви на насилие? Самата аз съм такава жена. Това, нали, първолично. Имах 20 годишен брак, който, нали, трябваше да прекратя. Не поради моите си причини. А, Поради това, че се отключи насилие, с алкохолизъм и много, много жестоки неща. Точно след като се роди дъщеря ми. Иначе професионално съм психодраматерапевт и директор на психодрама с деца, както и обучител или тренер в института, който се занимава с даване на онлайн терапия, той се нарича Теледрама. Имам опит в работата с деца на жертви на насилие, както и с жертви на насилие, индивидуално и в групи. Благодаря. Да. Какво ви мотивира да работите в тази област? Личната ми съдба и знанията и уменията, нали, които имам. Мотивите са много повече лични, отколкото професионални, така да кажа. Да. Бях прочела в сайта ви, че ви мотивира това да парафразирам, да помогнете на хората да намерят личната си сила и смелост, да разкрият вътрешния си свят. Да, това е също така, като при всяка терапевтична работа, винаги най-важното и базата е ресурса, нали, да се намери ресурса и потенциала и възможностите и те, разбира се, да бъдат развити. Така че това са по-скоро принципите, върху които, нали, стъпва моята работа, не толкова мотивите, нали, които ме движат. Личните мотиви, които ме движат, е, че аз съм претърпяла, нали, всички много обучения в България, ходила съм на лична терапия и изведнъж се оказа, че това не е достатъчно, че това не върши работа. На самата мене ми трябваха 2 години, докато стигна до развод и до това, нали, да се погрижа за мен и за децата си. И така разбрах, че има нещо не съвсем ефективно в начина, по който се прави терапия и в начина, по който се мисли за всички тези проблеми. Разбира се, лично мисля, че това е обществен проблем, той е на много нива и лично моя принос може да бъде в това, в което съм компетентна и това е в терапията. Прекрасно. И това е, което всъщност ме мотивира. Според вас, какви са стъпките човек да намери тази смелост, да разкрие вътрешния си свят? Първата стъпка е да се намери ресурса. Много така погрешно вярване е, че жените, които са в подобна ситуация, сами си виновни. Нали, те нямат силите, те нямат възможността, нали, някак да излязат и което е още едно обвинение и още едно насилие към тях. Винаги се започва от това да се натрупа независимост, да се натрупа ресурс, защото играта в една такава връзка е точно тази. Нали, ние, нали, създаваме връзки свободно. Сексуалната връзка е най-свободното нещо. Ние по желание ставаме партньор с някого, по желание правим секс, по желание сме заедно. И обикновено несигурността на самия насилник, нали, на другия във връзката е точно това, което го кара той да минава през това. Ти не ставаш, ти не можеш, защото да, ако ти разбереш, че ставаш и че можеш, ти ще избягаш. Нали? Така че обвиненията, това, нали, ти не ставаш, ти не можеш, това, нали, не върши никаква работа. Тъй, че първото нещо е да е ясно, че ти ставаш и че ти можеш, просто ти трябва време да натрупаш увереност, да натрупаш ресурс, да се обърнеш към себе си и когато стане тогава.
когато може, защото е трудно. Много така, нещото, което не се разбира, специално в терапевтичния контекст, нали, с тези жени, е точно това. Или мъже, или хора, които са попаднали в тази ситуация, че агресията цапа всичко. И освен позицията на насилника и на жертвата, има още една трета позиция. И това е позицията на прокурора, ако ще се ползват, нали, елементите на транзакционния анализ, инструментите на Ерик Берет, нали, на транзакционния. Всъщност позицията на прокурора, в която често влизат социални работници, полицаи, нали, съдебната система, терапевти, тя бетонира, нали, взаимоотношенията жертва-насилник. И някакси терапевтите са тия, които трябва да излезат от позицията на прокурора и да влезат в позицията на подкрепящия, на търсещия ресурс, на намиращия ресурс за тези жени или хора, които са попаднали в тази ситуация. Защото те в ситуацията са всички. Нали, мъже, жени, деца, особено пък деца, които са, нали, най-беззащитни. И така. Според вас, кои са основните предизвикателства, с които се сблъскват жените жертви на насилие в личния и професионалния си живот? Ами, основното предизвикателство е неразбирането за мен. Това, че някак отстрани изглежда различно, друго изглежда, когато си вътре в мелницата, в този ад, накиснат в тези токсични взаимоотношения, е съвсем различно. Така че, според мен, неразбирането и осъждането, това да съдиш. Обикновено, когато нещо не разбираш, съдиш, нали, както казва Юнг. В момента, в който хората почнат да разбират, ще спрат да съдят и ще станат някакси по-подкрепящи. Защото единственото нещо, което върши работа в тази ситуация, е подкрепа. Казахте, че се занимавате с психодрама. Много интересно звучи. То е вид изкуство, нали така? Психодрамата е много неща. Причината, поради която аз имам обучение в фамилна терапия и в няколко други модалности. Причината, поради която обикновено в такива случаи ползвам психодрама, е именно това, че тя е много такъв човеколюбив метод. Някак кара с темпото на самия човек. Приспособяването, както и това, нали, да омаловажаваш себе си, което се случва с такива жени, е защитен механизъм. И като такъв, като защитен механизъм, на него трябва да му се отдаде уважението, а не да се опитва да се оперира. И някак психодрамата, въображението, влизането в роли, както и другите терапевтични, арт-терапевтични, нали, неща, помагат да се намери ресурс преди да разгледаме, нали, травматизма. Работата с травматизма е първо трупане на ресурс. Нали, това е Габор Матей го казва и абсолютно всички, нали, специалисти, които в момента са водещи, нали, в тази област. Няма как по друг начин, нали, да се постигне, освен през човеколюбие. И някак арт-техниките, нали, изкуството, както и психодрамата, която върви през въображението и през играта на въображението и през представянето на разни неща и какво ще бъде в бъдеще, нали, те наречените future projection, както и други нали, неща, са най-така човеколюбивия, наистина думата, мекия начин да се подходи към цялата тая ситуация, защото тя е свързана с много Бог. Нали, хората и тези жени или тези хора, които са в подобна ситуация, те правят най-доброто от себе си и няма какво друго да се направи, освен да се уважи. Да, трябва да почнат да отреагират по някакъв друг начин, да направят нови поведения, ама това става бавно, постепенно и със страшно много ресурс. И затова подобни методи са не бягство, както, нали, твърдят някои специалисти, те са просто начин да се натрупа ресурс, защото за да се направи скок преди това трябва да си осигурен, защото един травматизъм той ходи, може да отиде нагоре в сублимация, може да отиде и надолу в някаква психична болест. Нали? Има много хора, които никога не излизат от това. Нали? Никога не се спасяват.
никога не започват да водят по-качествен живот, никога не се погрижват за децата си. Нали, ние не бива да ги виним за това. Но ако дойдат при нас, искат да се променят, нали, почваме плавно, полека. В крайна сметка, терапевтите не са каратисти. Нали, не може. Другото, което е, все пак не трябва да се забравя, че това са хора, които са претърпели насилие. Ако и терапевтът влезе в ролята на насилник и настоява, и изисква, и върви по този начин грубия, и затова много често такива хора отказват да ходят на терапия. Защото, нали, бръкването в болките, в раните изисква да имаш кураж и да изискваш смелост, защото все пак може и да заболи, нали, има този риск. Когато има една рана, тя или е абсолютно безчувствена, или е, нали, хипер чувствителна. Нали, така. И това е една идея на Габор Мате също. Тя не е моя, нали, човека, който, нали, много се занимава и е водещ в областта на работата с травмите. Възможно ли е връщането към минали преживявания в сигурна среда да се характеризира като процес на пречистване, тъй като хората спират да бягат от травмите си и се сблъскват с миналото си по този начин? Те не се сблъскват с миналото си. Съгласна съм с абсолютно това. Терапевтичният процес е точно това. По един наистина... Значи, забравянето е начин да се освободи място в паметта, за да се натрупат нови преживявания. Също по този начин ние се развиваме, нали, порастваме. Ние не може, нали, да действаме и да правим неща спрямо преживяванията или мисленето, което ние сме имали. Аз съм сега на 46, нали, ако действам спрямо това, което съм знаела като 20 годишна, ще бъда в ролята на момиче. Белата е, че има неща, които се забравят умишлено, и това е защото много боли. Нали, най-много боли през детството, защото тогава сме най-беззащитни. И разбира се, че тези неща, които са забравени без да са осмислени, те почват да правят бели и се връщат нагоре в съзнанието под формата на страхове, неефективни поведения. Тия всичките копинг механизми, нали, за които си говорим, или защитни механизми. Така че на всичкото отгоре, всичките тези поведения, понеже са вършили работа дълго и продължително време, то покрай тях няма пораснали други поведения. И да, то цялата терапия е в това, да стигнем до там, че да можеш да ги разгледаш тези, нали, неща, които са се случили, ама по един нетравматичен начин. Нали? Да ги осмислиш по някакъв нов начин. Нали? Да им дадеш някакво ново нещо, защото ние не можем да си променим миналото. Нали? Няма какво да направим за това. Но можем, нали, осъзнавайки какво не се е случило, как не се е случило и защо не се е случило, да правим някакви нови поведения, нещо ново, нали, да изработим за по-нататък. Също не трябва да се забравя много важния ефект, нали, на това, че не предаваме нататък, нали, целият този проблем. И психодрамата е много добра в това, защото тя може да разходи в миналото, може да върне в настоящето, може да прати в бъдещето. Нали, защото създателя на този метод винаги е завършвал психодрамите, които прави, с въпроса what next? Какво е следващото? Какво следва в бъдеще? Значи, терапевтите не са зли хора, които се чудят как да ти отворят болката, нали, от миналото. Но това, което се опитваме, нали, ние да направим, е такива болезнени възли, които, нали, са довели до създаването на такива поведения. Ако в детството ти си бил насилван и то несправедливо, какво мога да направиш? Един от начините е да се подчиниш. Точно това се случва, нали, когато влезеш в една такава връзка, в която лека по лека се тръгва, нали, към насилие. Защо реагираш по този начин? Нали, да го видим, откъде идва, нали, това? Защото ако има нещо, поради което, нали, ние бурно протестираме срещу насилието на децата, това е това, че какво направи детето?
Ако не се съпротивлява, ще го набият, ако се съпротивлява, пак ще го набият. Нали? Почва да беси любовта и болката, защото обикновено нали, насилието от страна нали, на родителите. Нещо обичат да бият. Нали? Или нещо друго. Нали? И това няма общо с границите, няма общо нали, с правата. Това са две различни неща нали, с несправедливото насилие. За това нали, основното нещо е нали, по един не болезнен начин да се върнем към тия неща, защото толкова боли, той човек пак ще затвори, той няма да иска да ги разглежда тия неща. Другото, което е когато човек е готов. Нали, ние не знаем. Всеки човек, който е пристъпил нашия праг и е казал нали, помощ, трябва да се уважава за това, че е имал коража и ресурса да влезе през вратата и да каже, имам проблеми, дай да видим какво можем нали, да направим за цялата тази работа. Защото може никога да не дойде. Нали? Може да си седи и просто да отрича, нали, да отхвърля. И така, травма не е това, което ни се е случило. Травма е начинът, по който ние сме отговорили на него. Това е също една идея на Габор Мате, нали, от неговите последни подкасти. Щом е начинът, по който ние сме отреагирали, значи можем да го променим. Нали? Самото нещо, което се е случило, със сигурност не можем да го променим. Но можем да променим начинът, по който нали, ние отреагираме на други такива неща. Бихте ли могли да дадете обяснение на процеса на психодрамата и различните й компоненти? Аз не мисля, че в това нали, трябва да се влиза нали, в някаква дълбочина, защото то на всичкото отгоре е много индивидуално. Нали? То ако можеше да стане ясно, когато има какъв проблем, какво да се прави, нали, пишем по една книга и като имаш такъв проблем, штрак прави нали, това. Като имаш такъв проблем, штрак прави това. Ама там е работата, че всички неща, нали, които ние сме преживяли и сме забравили в несъзнаваното, те текат по един много странен начин, който няма нищо общо нали, с логиката нали, на реалността. Затова психодрамата има инструментите нали, с това да си представиш неща, да ги обективизираш, с future projection, с влизането в роля и така нататък, които ти позволяват нали, през въображението си да ги изкараш на повърхността, да ги разгледаш, защото е на всичкото отгоре и на ушки, т.е. не е застрашаващо, нали? Ние винаги можем да махнем от тук. Нали? Винаги можем да вкараме човек в ролята на дете и вместо нали, да го връщаме в травматичната ситуация, просто това дете да го докараме при нас, да го поканим при нас нали, с една машина на времето и да ни разкаже какво му се е случило, от какво има нужда, за да спре да се показва, нали, да джъмпва в сегашните ситуации. Точно това го прави психодрамата. И понеже това е много индивидуално, освен да някой нали, да дойде при нас, няма как да се случи нали, по друг начин. Тая работа е трудно да я прави сам човек, трябва да има някой, който нали, да съпровожда в този път. Още по-добре се получава, когато има група, защото тогава освен собствения си опит, собственото си несъзнателно, имаш нали, възможността и хората от групата нали, да влизат в тези роли, после да ти дадат от роля и могат да ти дадат, разбира се, от личен опит какво са в подобни ситуации, какво се е случило и ти да си вземеш това, което ти е ценно. Сега, проблема с групите е нали, че всъщност ние нараняванията си ги получаваме в групи, нали, в семейството. Да, групата може да бъде много добър инструмент за лечение, стига да е научена нали, да е подкрепяща, а не да е осъждаща, нали, което се случва на първите тренинги с кохезията, която се прави. И така най-общо нали, мога да обясня психодрамата. Но много е уникално и много индивидуално, защото човека е нали, различен. Преживяванията са различни, начинът по който реагираме на тях са различни. Нали. Вземете нали, за пример двама близнаци, които са с еднакъв генов фонд, нали, такива еднояични, където са. И тях им влияят нали, и същи условия от средата. И накрая те се превръщат в различни хора. Същото е, нали, каквито неща нали, ние да напишем, за един човек нали, едно нещо ще свърши работа, за друг човек друго нещо. Затова
Нали, единственият начин да се случат нещата е някой да дойде при нас. Нали, или ние да отидем при него там, нали, каквото се наложи. Нали, и така. Няма универсални съвети в тая ситуация. Хаотично е, изглежда се едно, че няма структура, то има структура, а просто е прекалено индивидуално. А пък, когато има структура, нали, структурата урязва комплексността, т.е. урязва индивидуалните случаи. Помага ли на нас, нали, да се чувстваме сигурни, нали, като такова, но урязва комплексността. И така. Да, хората са комплексни. Хората са различни, първото, различни. което е, да, и реагират по различен начин. Освен в такъв процес, нали, на психодрама, нали, дали ще е групова, дали ще е индивидуална, няма как по друг начин, нали, да разберем, да го анализираме. Да, в началото изглежда малко шантава, но това е положението. Нали, нямаме друг достъпен ресурс за това. Как според вас изкуството и творчеството могат да дадат възможност и да подкрепят жените в преодоляването на предизвикателствата, които идват вследствие на насилието? Децата как се лекуват психично, като играят. Изкуството е възрастният начин, достъпен да се играе. Вътрешните конфликти винаги се решават във въображението. Защото и травмите, които имаме, те са в главата ни. Така че абсолютно изкуството, всякакви такива въображаеми, нали, неща, те са изключително необходими. Нали. Вземете един филм, нали, в който, нали, видиш жени, които дори на ушки са успели да се справят и са изплували, и са се справили с живота си. Дори това е понякога само достатъчно. Нали? Да видиш, че има някой, дето дори на ушким се е справил. Може да се справя на ушким, може би ще може в реалността. Нали? Мога да го опитаме. Защо се четат, нали, романи? Защото, нали, намираме някакви неща за себе си. И така. Тъй, че абсолютно. Всяка игра на въображението е добре дошла. Защото нещата, които нас спират, те са вътре в главата ни. Ако вътре в главата ни, през изкуството, мога да намерим други неща, нали, които да са по-ефективни и след това да ги реализираме в реалността, значи всичко ще бъде наред. Да. Процесът отвътре навън. Да, и процесът отвън навътре, нали? То от някъде трябва да дойде модела. Ако го нямаш, нали, в миналото си, значи трябва да го намериш някъде отвън. И по-добре да я въображаем, защото не се получава зависимост, отколкото, нали, да е такъв реален. И другото, което е, когато е наушка, не е толкова страшно, нали, с нещата, които ще се правят. И така. Сега, това, че понякога, нали, това създава идеални модели и, нали, че понякога е трудно с границите между реалното и въображаемото. Да, ама то няма нещо, което да е, нали, на 100% идеално. Нали? Тръгваме от някъде и да видим докъде ще стигнем. И така. Според вас, чрез психодрамата, може ли човек да препрограмира своята преценка? Вече споделихте, че точно така се връщаме и към миналото, може да бъдем в настоящето и да отидем в бъдещето. Ако имаме някакви убеждения. Да, значи най-трудното и така обемащото време нещо е наистина да си промениш вярванията и убежденията. И това е дълъг процес. Нали? В крайна сметка всеки човек опитва да става по-добър, като трупа нови преживявания и нови разбирания. Нали? И всеки терапевтичен процес би трябвало да е ориентиран, нали, в тази посока. Сега, психодрамата, това, което дава, позволява да има експерименти. Нали, наушким и в въображението си и заедно в защитената среда, нали, на групата, може да експериментираш всякакви неща и да видиш, нали, как ще се отразят. Докато разбереш, нали, какво да правиш в реалността. Един от най-големите проблеми, когато ти липсва ресурс, е точно това, че ти не виждаш различните пътища. Нали, различните пътища могат да се видят само ако си спокоен. Нали, ако вярваш в себе си.
всяко изкуство, както и всяка психодрама, нали, са възможности да се видят различните изходи. Какво ще вземеш вече, какво ще направиш, нали, в реалността си, вече е съвсем друго нещо. Освен експеримента и виждането, нали, на различните пътища, по които можеш да тръгнеш, нали, всичко това е въображаемо, но няма проблем да е въображаемо. Тук в началото трябва да е въображаемо. Нали? Всяко нещо тръгва с какво би станало, ако ери какво си. Нали? Какво ако? What if? Другото нещо, нали, което, нали, така, когато обективизираме някакви неща, нали, примерно нашия страх, нашата тъга, нашата несигурност, направим на някакъв предмет или на нещо, на някакъв обект, те вече могат да бъдат манипулирани и могат да бъдат изкарани вън от нас, което вече ги прави да не са толкова контролиращи. Някак позволява, нали, да се види, че, нали, нещата не са чак толкова страшни, че не навладеят. Нали. Ние не сме, ето това, нали, другото с ролите също. Ние не сме само нашия страх, ние не сме само жертвата на насилие, ние имаме и други роли. Нали, на майка, на баба, на обичащ човек. Нали, въпросът е да не се залепва за ролите. Нали. Точно това се случва, нали, когато има насилие. Нали. Залепва се за ролята на насилника, залепва се за ролята на жертвите. Да, ама тия хора преди в живота си, нали, не са били само в тази роля, нали? Имали са и други роли. Нали? Ролята на алкохолика, ама този човек, нали, при да стане алкохолик има някакви други роли. Нали? Въпросът е да спре, нали, тая роля да е определяща, да му е цялото аз, нали? Да излезе от нея, за да може, нали, тя да не го уврежда по такъв начин, защото всяко нещо, което е единствено, нали, прави да не сме гъвкави, прави ригидност. И това е окей, не е добре. Забелязах и, че сте част от онлайн конференциите Теледрама. Вие ги споменахте. Според вас как можем ефективно да използваме онлайн пространството като инструмент за личностно развитие и създаване на сигурна среда? Ами точно, значи една от причините е да започна изобщо да се занимавам с онлайн предлагане на сесии е насилието. Защото много често тия жени нямат възможност да дойдат. Следени са, нали, всякакви такива неща се случват и онлайн сесиите понякога само по телефона или само по Viber, нали, ние ако стигнем до Zoom, чудесно, нали, ще е така да са много в помощ. Нали. Те винаги са важни и първите стъпки. Всеки дълъг път започва с първата стъпка пред прага. И понякога онлайн пространството е първата стъпка по пътя. Когато почна да ги виждам тези жени на живо, които от тях, нали, пожелаят, вече знам, че, нали, са господари на себе си. Нали. Могат, нали, да се погрижат за себе си. Някога грижат за себе си почват онлайн пространството. Разбира се, то си има своите особености, разбира се и с него може да се злоупотребява, но това е с абсолютно всяко нещо, нали, на света. То може да се употребява, нали, както казваше моя син, който беше така техническото лице за тази теледрама конференцията, едно от техническите лица на място, на живо. Технологиите са тук. Как ще ги използваме си е, нали, въпрос на търсене, на изследване, нали, като всяко нещо, но и терапията може за злоупотреба, нали, има злоупотреба, нали, дори на живо. И онлайн е по същия начин, просто трябва хората, нали, да са добре обучени, да знаят какви са спецификите и особеностите, защото пак панацея няма. Нали, няма нещо, което да е на 100% идеално. Нали, идеални неща няма. Трябва да се знаят какви са особеностите, трябва да се знаят какви са спецификите и съответно, нали, да се използват. Защото пък има някои неща, които са по-добри, нали, на живо. Нали, всички тия виртуални технологии позволяват влизане в въображаемия свят много по-бързо и много по-така вкусно. Нали. Но седят въпросите за сигурността и за някои други, нали, правилата. Нали. И така, и това е въпрос на изследване, на учене, на обучение за нас и така. Така че
Ако човек има едно така здравословно отношение към всички тия неща, би могъл да ги използва. Другото, което нали, по този начин могат да се свързват различни хора от различни места, нали, от различни градове. Нали, да. Не дава удобство, дава достъпност. Достъпността е нещо изключително важно нали, за терапевтичния процес, особено при такива проблемати. Достъпността. И последно, какво послание или съвет бихте искали да споделите с други професионалисти, работещи с жени жертви на насилие? Не съм в позиция да някак да давам съвети. Не се смятам за стигнала до там, нали, до някакви такива божествени функции, за да давам съвети. Но това, което си мисля е, че ако има нещо, което не ви е на тъмън и не е добре, търсете го, намерете го и се погрижете за себе си. Това е грижата за себе си. Щом има нещо, което притеснява, значи и го изследвайте, търсете го.